преди точно 2 години за първи път влязох в тази сграда. Тогава имаше само бетонни стени. А сега ще ви покажа как я преобразихме. Възложителят искаше да създаде максимален набор от удобства за служителите. Целта ни беше на 6000 квадратни метра площ да сътворим интериор, който е балансирана комбинация между ефективна работна среда и усещане за домашен уют. Още с влизането в сградата се озоваваме в обширно пространство, където всичко е изработено само от метал, керамика и гранитогрес. Така създадохме впечатляваща визия и покрихме всички изисквания за пожарна безопасност. Отвора в тавана беше на лице, но имахме нужда от много светлина в това немалко пространство. Затова направихме метална конструкция с инсталация от 72 осветителни тела. Освен работни места, във всеки офис има напълно оборудвана кухня, а сградата разполага още и с няколко заседателни зали и специална креатив зала. Работата е удоволствие в такава среда, защото в сградата има също фитнес зала, сауна, зона за хранене, мека мебел по коридорите. За да постигнем важния баланс между практичност и усещане за уют на работното място, създадохме и 2 зони за релакс оборудване с бар и мека мебел. Всичко в интериора е така проектирано, че да може не само да работиш комфортно, но дори и да живееш в тази сграда.